अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मौद आमीन। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम न अल्लाह ताला कोई तो ubashtaní ima za negovia jamaat Seki Ahmedi, dažai koji to nesa Ahmedi, te sa što gledat će kak izvadvat tezi обещания днес в слава на Аллах Таала в света, коя държава и да отидете, ще срещате Ахмеди хора, може да са няколко или много малко. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание Месия едно място е казали, че Аллах Таала е обещали за моя джамаат в това обещание по обширно обяснение Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на своя книга Барахин Ахмедия е казали. Това е също е стиха от Корана и също е това видение, че които хора изследват на теб и те ще бъдат хората на Аллах и неговия пратеник. Срещу тези хора, които не вярват, те ще победят до съдния ден, и който чрез своето доказателство, истинското доказателство, те ще бъдат победители. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е първия част, който съм разказал. След това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обяснява, че Аллах Таала е обещали за моя джамаат това, че и казали, че Аллах Таала обещания са истински обещания. Сега само садено е едно семе, и това е Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, нашите врагове какво искат от нас и какво съдбата на Аллах Таала, това сега можете да разберете, ако малко да мислят. Съдбата на Аллах Таала или решението на Аллах Таала, ако искат да разберат, тогава веднага може да разберат, че решението на Аллах Таала или обещанието на Аллах Таала с джамаат какви са. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, ако това малко да мислят, че във всекакви планове и всекакви намерения лоши, които са срещу джамаат, Аллах Таала унищожава това. Ако те не са хората на Аллах Таала, как може да има толкова голям успех? Защото успеха блести заради враговете и
една страна нашите врагове искат, че да на нас да унищожават, на нашия поздрав, що не приемате. И когато не са с нас, с омраза споменават на нас, даже вече са прекалили в своето омраза и открито вече те са прекалили и в омразата срещу джамат Ахмедия. Това е за враговете. И на друга страна Аллах Таала очудвано увеличава джамат Ахмедия. Това ако не е едно голямо чудо, това какво е тогава? Нема мислете, че това е от нас или от нашия джамат, че ние сме как бързо увеличаваме? Не. Това е Аллах Таала работа и това Аллах Таала делата никой не може да разбере. Да, това е делото на Аллах Таала и на негови дела са чудни. Значи това обещанието на Аллах или чудеса на Аллах с джамат Ахмедия, ние всеки ден гледаме, не само че добрите сърца, добрите хора влизат в джамат Ахмедия, всеки ден увеличава броя на джамата и също на джамат членове, също и джамат бюджета също се увеличава и това на враговете на ислама и враговете на джамата още повече увеличава на техната омраза. Всеки ден от Пакистан получаваме тези новини, че омраза, завист срещу джамат, те са вече прекалили са и сляпи са в своя омраза срещу джамат Ахмедия, че на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, снимките на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, учението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, различни обиди и хвърлят на земята и хулят с неговите снимки. Един безкъсмет човек на врата на пътека, който е напред врата, той е слагал снимка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че който ще влиза в джамия, той ще стъпва върху снимката. Това са тези хора прекалили са в своя омраза срещу джамат Ахмедия. Някои от управителите налагат, че хора така да правят. И това един управител също е бил добър, той е карал на него, че да дигне този снимка, но тези врагове трябва да помнят, че това е делото на Аллах Таала. И Аллах Таала на своя любим човек винаги помага и винаги на него дава успеха и подкрепа. За обичта на Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала е така, че винаги Аллах Таала ще отмещава от тези неверници и враговете на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Наистина Аллах Таала ще отмещава и те ще бъдат поука за други хора, иншаллах Таала. И тези хора едно време ще идва, че не само тези снимки, даже тези хора сами ще бъдат на земята и хора ще стъпват върху тях. Защото Ахмеди сега само чрез молитва и от търпение са търпеливи и само молят. И това е нашето задължение от Аллах Таала. И те мислят, че те така ще раняват на нашите сърца и така ще нараняват на джамат хора. Ние на закона няма да разрушиме. И както аз съм казал преди малко, че Ахмеди хора само са търпеливи и дуа правят и винаги ще бъдем така. И това е величието на един Ахмеди. Значи това величието на Ахмеди в света, на всеки един Ахмеди, където живее, в която държава и най-вече пакистански Ахмеди хора да бъдат търпеливи и още повече да увеличават своя молитва, своите дуи, защото това е само нашия оръжие, търпение и дуа. Освен това, никой оръжие няма да ни помага. Някои хора ми дават съвети, че това да правите, онова да правите. Не, първо да увеличавате вашите молитви. Аз говорих за това, че джамаат, успеха на джамаата, че как Аллах Таала подкрепи и как добри души, набожни хора, чисти хора влизат и как в джамаат хора, самите членовете на джамаата, как има голяма чиста промяна, които само обичат ислама. Те обръщат и тичат към обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Аллах Таала е напъствали на тези хора към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, но тези, които светски хора има, които не разбират
които не разбират ислама. Даже от света има такива хора, които още не вярват на Аллах Таала. Те също това са мислили и са обърнали внимание, че тези джамаат само върви към успеха и техните стъпки само върват напред и са нудни. Че те казват, че вие, които обяснявате за ислама, това наистина ще победи на света. И както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казали, че това е делото на Аллах Таала. И това е делото на Аллах Таала, и това е съдбата на Аллах Таала, че той чудеса показва на света. И членовете на джамата заради Аллах Таала само докосват делата на джамата, но Аллах Таала с хиляди хора, с хиляди ръце, както има сила, Аллах Таала подкрепа и Аллах Таала помага, че този работа прекрасен начин се съвършва. И това също е, който накара, че врагове още повече да горят в своята завист и своята омраза. Значи това омраза и завистта не е към срещу нас или към нас, това е заради делото на Аллах Таала, че Аллах Таала показва такива резултати, които са за джамат Ахмадия, които са подкрепа за джамат Ахмадия и са силни доказателства за джамат Ахмадия. Значи на тези врагове аз казвам, че вашия война е не с нас, е с Аллах Таала, и с Аллах Таала никой не може да воюва. И затова страхувайте от Аллах Таала, че може ли да воювате с Аллах Таала, и които опитват да воюват с Аллах Таала, на техния прах никой не може да... техния прах не остава. И ние също сме късметли хора, че техна врежда има с нас. И ние гледаме срещу техната врежда, че Аллах Таала като дъжд обсипва блага или милост върху джамат Ахмадия. И тези хора, които са враговете, въпреки че наричат на себе си мусулмани, не мислят това, че джамат Ахмадия някой резултат от някой дело, това е така, че прекрасното учение на ислама да личи на другите хора. Значи тези, които улеми има учени хора, които наричат на себе си исламски, те само искат да има тех полза от името на ислама. За това, както аз казвам, че Аллах Таала показва на чужди хора, които не са мусулмани, които не са ахмади, Аллах Таала в техните сърца слага, и те идват в нашите предавания, нашите програми. И слава на Аллах Таала, когато аз на различни държави пътешествие отивам на Дора, на джамаат, че отивам в различните държави и гледам величието на ислама и величието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в сърцата на хора. Предишни дни аз съм отишъл в Холандия и Германия, също съм бил в годишно събрание, където членовете на джамата аз съм срещнал. И те имали възможност, че ахмади хора са срещнали, и също имаше възможност, че не ахмади хора и не мусулмани хора също са срещнали с мен. И тези чужди хора, които от чужди държави, от чужди вяри са идвали заради своите приятели, са били поканени да участват. И те също са, върху тях също е действало нашия организация, нашата система. Обикновено, както ние имаме обичаи, че аз разказвам на моето пътешествие какво е станало, всичките случки. И значи днес най-първо аз от чуждите хора ще почвам, че как дъжд като блага от Аллах Таала има. Това, който няколко неща съм гледал, както аз съм казал, че на Холандия събрание, след няколко години аз съм участвал в техното годишно събрание. Преди да тръгвам от тук, да почвам моето пътешествие, от писмо съм получвал съм от глава на Амир Сахеб, че той е писал, че да има една среща на тези хора, които са жители на Холандия. Първо аз съм отказал, но после аз съм мислил
че членовете на джамаат, които учени хора са, джамаата няма връзка с тях. След няколко дни аз съм мислил, че това, който нашия център, където има и където ще почне годишно събрание, това е тези хора, някои хора, това район, който има, там има някои хора, които срещу ислама говорят и това е хубаво, че някои журналисти или някои от тех важни хора или управители да влизат да участват в нашия събрание. Аз съм мислил, че това е малък джамаат, много малък джамаат, 15-16 души ще участват от чуждите, от учените, но слава на Аллах Таала, почти 150 души са влезнали. Член на парламента и кмет бил също, и политици са били, и учени хора са били в нашия събрание. Най-очудвено това е било, че от национален вестник също са били журналисти, освен за малки, които вестници има, които не са толкова известни. Аллах Таала ми е даде възможност, че ислам, прекрасното учение на ислама да обяснявам пред тях и величието и живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху съм обяснил чрез Коран Карим, защото тези хора, които обвиняват на това, който техния политик има, който обвинява на ислама и исламското учение, и който кмет на града и също член на парламента също са говорили много приятни думи, както накрая аз съм казал, че когато прекрасно учение на ислама съм представил пред тях и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху съм обяснил, тогава който е консул и който член от парламента и кмет, те са много са очудвали. И както аз съм казал, че Холандия, джамаата няма връзка с управителите или с учените хора, и личи това, и той е казал, че вие с политиците и на учени хора и трябва да имате повече връзка и да обяснявате на тях прекрасното учение на ислама. Това учен човек е казал от Холандия и е казал, че да викнете също при вас. Така също той е без да казва имена, и той е казал, че такива, които лидери са, които са срещу ислама, тогава техна уста ще бъде затворена и обикновен народ на Холандия ще разбере прекрасното учение на ислама. И вижте как Хазрат Масия Мауд алейхиссалам думи избъдват, че Аллах Таала, делата на Аллах Таала са като чудеса. Това са делата на Аллах Таала, че един човек, който е християнин на прекрасното учение на ислама, ни учи, че как трябва неговия държава хора да показваме прекрасното учение на ислама. Той много дълго време е член на парламента. Той в своя веб-сайт е обяснил обширен начин на моя снимка и моя среща. И също той преди е казал, че аз на моя вебсайт всичко ще пиша и всичко ще представям, за да хора, които са обвинили на ислама и които недоразумение има в сърцата на хора, това да или те, които политици слагат семе за ислама, срещу ислама, за омраза в сърцата, те да отдалечат. Така също и вестниците, които са дошли, те с обширен начин подробности са писали, както аз съм казал, така са писали в вестници. И който най-голямия национален вестник има, даже две голями национални вестници, които са дошли журналисти, той от един от тях е взел на няколко минути интервю от мен, и те, когато свършили са въпросите, тогава аз на него съм казал, на журналист, аз имам също един въпрос, че моя въпрос това има, че този район, където има нашия център, има седалище, има в Холандия, това е Bible Belt, се нарича този място за религия. Тези хора има учителите, които са в това място, в това района, те има знание също за християнска религия.
за идването на Исус Христос също вие очаквате. И чрез вас вече е дошло това време. Че даже вече е минало, че Исус Христос трябваше да идва на това време. Исус Христос не е дошъл. И който е дошъл, на когото ние казваме, че второто пришествие на Исус Христос чрез образ на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл, вие малко да мислете, че Исус Христос е дошъл. И малко е почервенел този човек и усмихнал, но нищо не е казал. След това аз съм мислил, че може той за нашия събрание няма да дава никаква новина или информация, но ако ще даде, тогава може да не пише истина, но следващия ден очудвано е било за мен също и за джамата също, че не само той е дале новина, даже на първа страница на вестник е дале много голяма снимка на моя и пълна информация и добра информация е дале, писале. И в средата на вестник също почти страница и половин с вестници е дале за събранието и с подробности е писале за исламското учение и за събрание. Този вестник е национален вестник, където почти всеки един човек е челе и чрез вестник прекрасното учение е пристигнало почти при всеки един човек, който чете този вестник. Така също както аз съм казала, още един национален вестник имало, те също са писали много подробности, няколко неща аз ще рецитирам. Първия вестник той е писале че възцарява мир този халиф и е писале за мен, че за джамата Ахмадия вярва, че Хазрат Исус Христос е починале и второто пришествие на образа на Исус Христос Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни е дошеле и много подробности той е писале, няколко изречения ще чета. Той е писале, че в света джамат разпространява и джамат никъде в света и никоя държава джамаат никога не казва груби или жестоки думи. Не само техните мисионери има голями трудности, даже в техната родина има голями трудности за тях и казват, че джамаат членове между си и със своя халиф има много силна връзка. И след това той е дале различни снимки и подробности за нашето събрание в Холандия. И после за мен е писале, че той значи халиф е казале, че благодарен съм за жителите на Холандия и също е казале, че една група има в Холандия, които много обиждат на ислама и правят пропаганда, но все пак те са решили, че да разпространяват прекрасното учение на ислама. Най-важно това е, че вие създавате мир в нашия държава и в света. Аз наистина казвам, че никога той е казале за халиф, че халиф никога не има намерение, че да отмъщава. Да, други хора, други мусулмани това мислят. Халиф много добре знае, и писале, че за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям учението на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям това е съвсем обратно или срещу това. И той е казале, че най-вече такива хора да влизат в управителството, които не обичат на един на друг, тогава ще има различни проблеми. И Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям учението това има, че обичта и мир да създаде исламското учение. И второто национален вестник, това също те са слагали заглавие, че халиф е дошъл и е напъствали хора и после е писали за мен, че много с голямите, че на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и на ислама няма да обвинявате, че исламска религия е чрез сила и чрез
чрез учението на Хазрат Масих Ислама, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е Мирза Гулам Ахмед е обещания Месия. Те казват, че Мирза Гулам Ахмед е второто пришествие и образа на Исус Христос. Исус Христос е починал и той няма да идва. Вместо него Хазрат Мирза Гулам Ахмед е дошъл и негово идване и целта за негово идване той е с много ясно и с подробности е писале. Това са много подробности в вестника, значи това да гледате, че делата на Аллах Таала, една страна Вилдер, който е един политик, който е увеличил в омразата за ислама и за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, е писал една книга. И в неговата държава, не само в неговата държава, даже в неговия район, където той е като член на парламента, чрез Джамат Ахмедия за ислама и за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Прекрасно учение и с мирно учение, хора, които има разбират истинско прекрасно учение на ислама. На негова книга никой не оценява, докато аз имам информация, но в неговата държава и в неговия район вестници и различни сайтове на интернета, хиляди, даже милиони хора са чели и са разбрали истинското учение и прекрасното учение на ислама. Както преди малко съм казал, че в Холандия джамат също не е знаел това е делото на Аллах Таала. Но заради благодарност към Аллах Таала нашето задължение това има и Холандия джамат това е задължение, че да увеличават вашите своите връзки с парламента и с управителите и да увеличават и да не седат така и който недоразумение има срещу ислама, да увеличават от сърцата на хора. И това Вилдер, който е излагале много ясно и много открито да обяснявате на неговите жители от неговата държава, да обяснявате, че той какво мисли за ислама и какво мисли днес потрека на ислама, който е срещу ислама, който имал план на Вилдер. Това събрание е било срещу него. Аллах Таала да прави така, че всички хора да съберат под знамето на Хазрат Мухаммад саллалаху, но както съм казал, джамат много трябва да труди тези хора, които в този конференция, които хора са срещнали, други хора, които не са били мусулмани Ахмеди. Нашия, който човек е отишъл в Норвегия, той е седнал с един човек и той е казал на ислама тези думи, това прекрасно учение. Ние искахме още да слушаме, вашия халиф е дале много малко време. Един човек е казал, че това, което учение, което вие представяте, християните много късно са разбрали. След 2000 години хора са мислили. Той това искали да казва, че християни също много години са карали, воювали и християнски войни. Сега вече различни групи и в различни държави има мир, но вие много бързо за мир сте трудили и сте опитвали. Той е гледал към своето нагледна точка и ние не сме, сега сме почнали. Това е преди 14 века. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е донесъл от Аллах Таала и от тогава основите са за мир и за любезността и за обичта и за братството. И както прекрасното учение на ислама, както срещу ислама хора говорят, така това конференция на нашия е срещу това действие, което хора са мислили срещу ислама. И така ние молиме, че Аллах Таала бързо да прави това, че всички хора да бъдат под знамето на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. И както съм казал, че за това Холандия джамат много трябва да труди. След Холандия има събрание на Германия. Това също вие сте гледали чрез телевизия, както сме заети за събранието, така във всекъде има също различни места или откриване или основаване на джамиите са били в това моето пътешествие. Също откриване е било в джамия и на трите за основите на джамиите. 3 джамии са основавали сме и обикновено когато основаваме на джамия,
тогава до една година джамия е вече построена. Алла Таала да даде възможност, че Германия джамаат по-бързо да изпълняват своето обещание. Сега, който откриване от джамия има или основаване на джамия има, най-доброто, който вече има в джамата Германия. Това е, че на всеко едно събрание жителите, където има и учени хора, и образовани хора, политици, офицери и кмет, на тях също поканат. Преди не беше това нещо в тях, където имаше джамиите. В Великобритания, когато построиме, винаги каниме управителите или известни хора, образовани хора, но Германия също те сега са почнали да правят. И това е за представа на джамата Ахмадия и прекрасното учение на ислама да разпространяваме и да за проповедите. Това е много важно нещо. Нашия истинска работа, истинското дело, това е задължение, че ние да представяме пред света прекрасното учение на ислама и на света да каниме към истината и за към едно Значи, също построежа на джамиите и учение на ислама, и аз винаги казвам на моето джамат хора, членовете на джамата, че това представа на ислама и за проповед, за увеличаване на проповед, вашия отговорността е по-вече и вашите характер също и на вашия пример също вие трябва да бъдете точно снимка на ислама, истинска ислам трябва да личи от вас. Всякото организация е на и за възпитание, програми за възпитание са били. В това също съм бил канен и както на техното задължение има, че в немското общество какъв човек трябва да бъде и какъв характер трябва да има, така също тези хора за света също събират информация в различни народи, от различни държави и за техните култури и за различни религии и събират информация. И така също публика също с тях и управителите и офицери също. И както аз съм казала, че там също е било едно предаване, и където Алла Таала ми е дали възможност, че аз също съм участван в тези програми също за лекциите. Различни хора каниме, където идват и политици, учени хора от различни религии, които хора събират и писатели от различни народи идват и в Германия също, който е биле Иман Малик Сахеб също е дошъл и на него са канили. И когато на мен ми са казали, че аз да давам лекция за накратко, и тогава аз да бъдете верни към държавата. Един кратък лекция съм дал. И след това 10-15 минути имаше въпроси и отговори. И там е дошъл много поп също и евреите също, техните духовници и офицери също и образовани хора и политици също са дошли. И там също Алла Таала ни е дале, че прекрасното учение на ислама да представям пред хора, които са на висока класа хора. И на Германия, които хора са, те са ми изпратили коментари и един е казал, че аз съм очудван, че един човек има, който е толкова лесен начин да обясни за трудности в света, който посрещаме, много лесен начин да обясни, че как да решаваме тези трудности. Ако някой да слуша това лекция, тогава всеки може много ясен начин да разбере. Един човек е писал, че вашия халифа речта ни е обяснили, както вие имате ислама, чрез ученията на ислама е възможно, че мусулмани трябва да бъдат с нас или като нас.
и когато слушале, когато речта, моя речта, тогава той казале, че това съвсем грешно, което до сега сме слушали за ислама. Така също някой за ислама са прекрасното учение, са очудвали, че това ли исламското учение? Ние до сега какво сме мислили? Значи това време на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, истинска слуга, който обещания Месия, тези хора, които вярват на него, на техното задължение има. И техна отговорността това че исламското истинско и прекрасно учение да представят пред света чрез своето дела, чрез своя характер, и тези хора, които обвиняват на ислама, да затворят техните усти. Често офицери и на мен също и на моето хора са казали, че ние искаме, че речта на халиф да бъде преведено в нашия език, на немски език, и Германия джамаата вече почнали да превежда моята речта. И така в Германия, събранието на Германия, това е като една традиция вече, че на немци, не Ахмеди хора и които не са мусулмански хора, с тях има едно предаване, една програма. 500-600 души събират и с тях има един митинг, и в митинг има въпроси и отговори, и където аз също говоря с тях, и този път също за исламското учение и Хазрат Масия, идването на селта на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, и сегашното състояние и света, който е забървила на своя Създател, и където върви света към бедствия, и аз съм обяснил на тях, че как да спасяваме от тези бедствия. Аллах Таала ми даде възможност, и всеки един човек какъв трябва да бъде и как трябва да бъдем спасени от тези бедствия и от тези проблеми. Това речта директно предавана от МТА. Както съм казал, че повече от 500 души са дошли, немци и от също германци и също от други народи, които са много са харесали този речта, и също така от различни държави чужденци, които са дошли, с тях имало среща. Най-голяма група, която е дошла, това е България, почти 80 мъже и жени са участвали. Само 13 или 14 са били Ахмеди, други всички са били не Ахмеди, и от тях са били също няколко са били християни също. Всички хора са дошли и са слушали цялото предаване и са харесали в събранието. Всека година нови хора от различни народи, от различни държави идват, и от всека година от България също идват, и обикновено тези българи, които те харесват събранието, и на някои хора за събранието отваря на техните сърца събранието. Те разбират, че кой са те. В България когато с група сме говорили, тогава един човек, младеж, ми е казал, че вие казвате, че трябва да страхувате от Аллах и затова вършете добри дела, но заради Аллах Таала трябва да работиме, заради обичта на Аллах Таала. И какво доказателство имате, че вие заради обичта или заради страха вършете добри дела? И аз съм отговорил на него, че в Африка ние на различни бедни села и градове и държави отиваме, без да правиме някаква разлика, народ или език, или черно или бяло, и навсекъде има нашите доказателства. всекъде може да отиваш и да търсиш доказателства. Ние не искаме нищо от тези хора. Ние искаме само те да разберат своя Създател, и едно желание има, че някакъв начин тези хора да разберат истинския Аллах и един Аллах, един Създател, и да бъдат негови хора. Това е нашия труд и това е нашия желание. България е този държава. Преди няколко години джамаат, проповед на джамаат и всекакви дела са забранени, и казват това в държавата, че те са че мусулманските различни проблеми да няма в мусулманските групи, да няма в групи на ислама, и ние затова искаме да спираме. Истина не е това. Истина това е, че различни арабските държави, те, които помощ получават България, мусулманите на България или муфтийството, те не са
искат, че да Джамат Ахмадия да проповядва, тогава истина ще разберат хора и те няма да бъдат важните в държавата. Така също в Малта, в Испания, Турция и Босния, от различни тези държави дошли са мусулмани и също други Ахмади, също и другите мусулмани, други от тях различни народи. Слава на Аллах Таала! От всички от тях те са харесали и техните коментари това са били, че много харесвахме, при нас думи няма, че ние да обясняваме, че как ние сме харесали. Но мобаин, значи новите Ахмади бед, които са правили, аз съм правил в голям хол, всяка година има, но обикновено когато има отделно митинга, и затова съм казал този път, че голямия хол да праваме бед, за да участват другите. Слава на Аллах Таала! Това бед, гледка на бед също било много прекрасна и хора са харесали един човек, който от много години има връзка с Джамат Ахмадия. Може би той е от Иран, държава, той е седнале там и той участвал във всичките митинги. Той не искаше да прави бед, но когато бед почнала, тогава и казале, че някой сила ми накарале, че аз да дигам ръка и така съм правил бед. И след това казале, че това не е чувството било за моментално чувство. Това някой сила ми накарале. Сега аз съм истинския твърд Ахмади и иншалла Таала аз ще изпълнявам моето бед обещание и ще бъда силен Ахмади. Една силна тръпка има за ислама и за Ахмадият. Аллах Таала на всички на тех да даде силна вяра и напредък в техната вяра и успеха в вярата, и тези, които беркети са получили всеки един от събранието, те да бъдат вечни блага и беркети с тях. Значи на Германия събранието на Германия, обикновено да казваме, че много добро е било и много прекрасно е било, където някъде чрез МТ аз съм слушал речите и те са били много хубави, темите са били много хубави и са това е събрание, събрало е много беркети и блага и после е разпространявало тези блага и беркети. Това събрание на Германия, събрание за цялата година подготвят за събранието и въпреки, че подготвят цялата година и на Германия събрание, цялата организация, винаги събранието е почти под един покрив, но все пак някаква организация трябва да има. Новите, които са дошли от Пакистан, те, които са беженци или те са много са работили и управителите са казали, ако ние търсихме 200 доброволци и те са дошли 400, че ние ще работим доброволно. Аллах Таала да прави така, че техните сърца винаги да увеличават това желание и тръпка. Сега в Пакистан, положението на Пакистан от една година, от няколко години няма събрание, няма религиозни програми и те да бъдат истински благодарни на Аллах Таала, че никога няма да губят молитвите и заради светските интереси или дела да не липсват джамаат интереси и заради да имате връзка с хилафът и с джамаат, силна връзка. И това всека година техното желание ние гледаме ново, Аллах Таала да увеличи в тях това желание. Амин. И система на или организация, аз също малко да обяснявам, който аз не съм нямало възможно там да обяснявам. Обикновено цялата организация е било почти добра, но както когато има много голяма организация, няколко оплаквания също има или някакви слабости може да посрещнем. Аз също в Германия най-първото моето хотбе аз съм обяснила, че оплаквания, че към няколко организация, където някои оплаквания към храната или храна е било малко, или система не е било добро, че хора са очаквали много дълго време и някои са
вече от чакането са изморили и са отишли и са купували сами храна, че да не чакаме. И при жените също е било така, че децата са били гладни и са очаквали, и някои дежурни също не са получавали храна и са били гладни, и повечето от жените сами са купували храна и сами са отишли на пазар. И когато първия ден едно време обяд или за вечера или за закуска, когато е имало такова положение, тогава главен на събранието и организацията на техната, това трябва съдържание, това трябваше, че те да питат, че какво е нещо, какво слабост има и защо е почнало така. Може те са опитвали, но нямаше по-добри резултати. И до последния ден храната е било или малка, или по-малко, или е липсвало, или както са раздавали, това не е било добра система. Това е било оплакване към храната. Управителите на организация винаги трябва да разберат, и винаги Пакистан има това традиция, че всека година, всеки ден, всичките главни, които са на организациите, те правят митинг с най-главен на събранието на всяка една организация, обяснява, че къде има слабости, къде трябва да поправяме и как трябва да поправяме. Винаги е било това наша традиция за кухня, винаги има оглед, че колко храна трябва да е нужно, колко гости са яли, дали повече е било, дали по-малко е било, дали точно е било, дали е останало храна. И така после следващия ден колко трябва да правят, готвят храна. И за приемане на гости, и това организация, който има, вместо да слушат оплаквания, те веднага трябва да казват на главен на организацията за събранието, че толкова хора са яли, толкова хора не са получили храна, каква е била причина. Това после главни или управителите на кухня редовно трябва да има архив и трябва да е писано, че следваща година или следващия ден трябва да има одобрение в това. Ако този тогава може да се разрешава този проблем. Така също една организация е, който във всяка организация гледат, че точно върви работа, и ако не дай Боже нещо спешно има нещо, тогава те веднага поправят. Така също тази организация трябва да поправят. Това е най-нужно. И така също в събранието, в залите на бани и на тоалетни също са чувствали, че тук трябва да има повече тоалетни и повече бани. Докато в самите зали има без брой бани и тоалетни, може заради някаква причина не са отворили, са били заключени тези бани или тоалетни, докато за инвалидите и за болните и за старите трябваше да има отделна система, отделни тоалетни бани, където не трябва да чакат. Тези, които са дежурни, те не трябва да бъдат толкова жестоки или строги към пред такива места, като тоалетна, като баня, да не бъдат толкова. Вашия работа това е, че вие трябва да давате удобства на всеки един гост. Управителите трябваше така да правят, че ако не са взели разрешение, че всички бани тоалетни да използват, тогава, когато са гледали, че ако за това не са взели бани тоалетни, че много голяма сума трябва да плащаме найма, тогава винаги трябва да помните, че за гостите ние не може да спестяваме пари заради гостите. Гостите трябва да бъдат удобни и да има удобства за гостите, не че заради да намаляваме удобствата на гостите и трябва да спестяваме пари. Над всичко е гост и неговите удобства. Ако глава на събранието и негова група, ако да обикалила и да гледала че тези проблеми има, тогава не трябваше тези трудности. И така също от някои чужденци има оплакване от различни държави, които от Европа са дошли нови Ахмеди. Те са оплаквали, че никой не е грижил за тях и един-двама са сърдили и са отишли обратно. Даже
те, които от коя държава са идвали, техния главен председател и мураби трябваше да решава на техните проблеми. Ако без тях са дошли, тогава цялата информация за тях трябваше да представяте. Значи посрещане на организация, която посреща и която дава храна, сервира храна, на техното задължение има, че и също тези хора, които са в паркинг дежурни, те също трябваше да гледат своето задължение. И така също тези хора, които са поканени на техния транспорт, също не е било след събрание. Някои са чакали до 10 часа вечерта, заради докато транспорт, организация за транспорта трябваше да поправи тези слабости. Ако тези гости, които са дошли, ако има някакъв трудност или неудобства, тогава това трябва да трябва да поправяте тези слабости. И за гостите Хазрат Масия Мауд алейхиссалам една случка винаги разказваме. И както от гости са дошли и дошли са в кухня, в лангархана, и тези хора, които трябваше да посрещат, те не са дигнали техните куфари. И те са казали, ние няма да дигаме, и обратно гостите са върнали. И когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е разбрале, той тичале за тях. И до дълго време тичале и казале, те са били в един файтон, обратно са пътували, че защо не са свалили нашия багаж. И после Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е говориле любезно с тях и сам е дигнале техните куфари и да свали техните куфари. Това са примери, които обещания Месия е представиле пред нас, и винаги всяка една организация трябва да помни тези, да припомни тези примери. Значи ние трябва да дигаме нашите нива, че как трябва да грижаме нашите гости. Началото аз първото хутбе в джума, аз съм обърнал внимание към тези неща. Ако малко са мислили върху тях, тогава някои места, където имаше слабости или където имаше проблеми, тогава не трябваше да има, ако те да обръщат внимание. И така също другите добри неща, които правили са, това също се губват чрез тези слабости. В света всекъде има събрание. Иншалла Тала ще има в септември месец в Великобритания също. И така също и на тех също и на другите държави, които управителите има за събранието. Дълбок начин с всичките тънкостите трябва да мислят, че тези неща не трябва да случват, да не казват, че в този държава е станало, при нас няма да стане. Коя организация има слабости, те трябва да поправят и да грижат, че къде има слабости, за да действат всекъде добрите резултати на сърцата на хора. За жените също аз съм казал, че най-голямата зала е било пълна тишина, но на жените аз също съм говорил, че където има зала с децата, майки и деца, майките са повече са говорили от деца, които не трябва да има, които трябва да внимават следващата година. Значи, въпреки за всички тези слабости, събранието е било много прекрасно, много хубави речи са били много хубави и хора са харесали. Аллах Тала винаги вечни блага и беркети да дава чрез този събрание, и всички, които участвали са в събрание, те да бъдат благодарни на тези дежурни и доброволци, които са били заради тях са били дежурни. Аллах Тала на тях да възнаграждава, и на тези, които дежурни или доброволци, които са били, те, които са работили, те също трябва да бъдат благодарни, че Аллах е дал шанс на тях, че те да служат на гостите на обещания Месия. И Аллах Тала на всеки Ахмади винаги да даде сила, че всеки един обича на друг Ахмади и да има между тях братство. Амин. कि जलसा अमूमी तौर पर बहुत अच्छा था, प्रोग्राम भी बड़े अच्छे हुए, तकरीरें भी अच्छी हुई, लोगों का जोश जज्बा भी अच्छा था। अल्लाह ताला इसकी बरकत भी हमेशा कायम रखे। सब शामिल होने वालों को उन कारकुनान का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए जिन्होंने उनकी खातिर ड्यूटियाँ दी, वक्त दिया, मेहनत की। अल्लाह ताला उन सबको जज़ा दे, और कारकुनान और कारकुनात को भी खुदा ताला का शुक्रगुजार होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने उन्हें हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मेहमान और खिदमत का मौका दिया।
अल्लाह ताला इन सबको हमेशा और हर अहमदी को हमेशा एक दूसरे से हमदर्दी और खिदमत के जज्बे से सरशार रखे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि याइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।